Раси! Оу! Да се защо отнема толкова време, ще повърна. Брат, буквално са минали 4 минути. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Minecraft Build Battle. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, счупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така, в този момент съм на живо, така че ако ви се гледа играта с динозаври Арк, линк към стрима може да откриете долу в описанието. На живо съм във Facebook страницата. По-късно може да играем и ролплей. Не знам как ще се развият нещата, все пак ви предупреждавам, че може да има и ролплей. Затова просто елате, за да разберете какво играя в момента, а пък ако ви се гледа Арк, може да останете до края. А сега, приятно гледане! Мотор, мотор, правили ли сме? Да. Прави сме. Soldier, Зомби Baking, Ghost. апокалипсис. Искаш и, искаш и духче. Правихме 200 пъти духчета. Правили ли сме? Ще направим друг Добре, дух. дай да направим друг дух. Добре, Каспер, Pixel Art. По-лесно ще е. Не, не. Ма... Pixel Art няма спечели. Къде е бялата вълна? Тя ти е първа, ето ти. Човек, той нали знаеш, че е с вълнообразна форма? Дай да му направим първо отдолу, да срани го направи. Да, стой, да му изия тялото. И не го прави едно форма, в смисъл просто на спомине. Да, знам. Ей така. Каспаре, Каспаре! Я да видим как ще направим сам. Не го прави да е слаб. Е да бе, знам, знам. Стой, аз само очертавам, пък ти го запълвай. Стой, квадратно е! Квадратно е! Стой, де! Казах ти, че в момента само му слагам основите. Почвам от главата. Която е... някаква кръгла. Тулумбичка. Така... Йо, падам! Я да видим дали се получи сега. И става. Давай. Ма не бързай толкова, имаме 6 минути. 5, аре. До времето си лети. Не си лети, затова губиме всеки път. Имаме предостатъчно време, ти бързаш да го направиш и не става. Останалите не им пука за времето и си строят просто. А, да бе, не им пука. Е, докъдето стигнат... Да, така става точно. Е, докъдето е, стигнат, ама... Аз искам да ни стигне времето. И е, виж, че на тях им стига без да си добързат. Така, от тук ще добавим още един ред. Така, формата стана невероятна според мен. Направихме я много яка. Чакай, ще му опитам да му направя очите. Чакай, остави на мен, ако искаш, аз му направих едната ръка. Аз направих едно толкова вече. Чакай. Другото ще я направя обаче нагоре. Ей, така. Позволи ми аз да му направя остата. Чакай, да не е Каспара да направи някакъв така злобно дух. Какво? Да направи някакъв злобен дух. Не. Опа, отзад счупих нещо. Стой. Измислих го, Васе, ще стане много яко. Сам целият дух да го направя. Всичко останало сам трябва да направиш, да. Добри ми се. Ще го очертаваш? Да, ще стане изумително. Да, прав си. Чакай обаче, аз му обърках езика. Езика трябва да е в тази част. Не в другата. Я. А! Прекрасно! Тук мога да добавя като сенки. Ей така. Тъмно-сиво и светло-сиво.
Очертане. Омага, виж го. Очертанката е. Така харесва ли ти? Или? Не знам. Това със сенките май не става. Чай да го махна. Така. Още малко напред може май да му изкараме. Ей така, по още един блок отпред. За повече обем. Само на някои места. Чакай, отзад ще му сложа малко. Не, не, то от едната страна се гледа. Отзад, за какво? Знаеш, че хората го правят само от едната страна. Абе, нищо за всеки случай. Нямаме и без това вредно, какво да правим. Ей, по този начин, стана супер. Я, ела да видиш така как е. Чакай, трябва да ела отзад да запълним бързо. Стой. Стой, че нещо изобщо не ми харесва. Васе, ще съсипеме нещото, само защото нещо не... Само защото какво? Само защото нещо не ти харесва и никога не ме слушаш. Ела отзад веднага. Ето! Какво не мога да запълниш ли? Това се запълва за 2 секунди буквално. Да, за тебе, за Майнкрафтера, който мога... Ето... Ето, готово. Леле! 30 секунди... бързо, бързо. Добре, то само главата трябва, друго не. И да. Ай, готово. Да го направим някакво по-странно времето, стой. Я да видим какво имаме. Snowing Sunny, не. Ако имаше мъгливо, щеш да е супер. Но мога да го сменя да е малко по-тъмно, да речем ето така. Не, още по-тъмно. Стой, нямам време. 6, 9... Така е добре, така е перфектно, така е перфектно. Моля ето да е така. Не! Така е добре! Очите не се виждат така. Виждат се. Я да видим. Дух ангел. О! Как се казваше тази игра? Так, мале. Да. Мале. Това на башче е копирано от интернет. Смисъл или не знам. Може и да не е. Твърде просто е. Това дори не е дух. Това е цар дух. Това какво е? Ей, помислих, че е нашето. Снапчат! Ето, ето, казах ти, че другото са го видяли от интернет. Направили са същото. Да, да, да. Дух, който се плези. А, не, той пуши. Уа. Това не е ли гаст? А, това е... А, не. А, рипър. Да. Лавата единствено не ми хареса при този рипър. Това е ужасно. То дори не е дух, това е шкаф. Това е... Ето го и нашето! Нашето разпечели. Я да видим. Имаме ли легендари? Не, имам епик. Какво? Моля. Втори сме! Сериозно? Това втори? Нещо спечели. Това? Кое е якото в това? В смисъл това е... Вау. Вау. Не мога да повярвам. Втори сме заради това. Тигър, трон, касъл, пингвин, енимал. Енимал, искаш някакво животно? Айде. Слон искаш ли? Мисля, че слон ще стане интересно. Слон сме правили. А, не. Не сме. Чакай. Център задължително трябва да имаме. Виж за център. Да, имаме център, окей. Защо вълнен? Брат, защо? Моля ти се, чакай. Тук няма пук. Вълната е най-хубавият цвят. И виж, кожата на слона не е гладка, бе, брат. И какво като целта е хората да виждат виж. Красота? Да, е красиво. Ма, чакай, мисля. Виж, се стой. Ето към малко да видим. Не, много високо направихме. По-дълго почини. Абе, високи са слоновете, бе. Така ма, е добре. Слаби. Споко. Това е болен слон. Не е болен. Направи му ти тялото, защото ти ги оформяш по-добре. Аз се погрижа да му направя главата. Опашка да не забравим после. Да, да. Ей, това ще е добре за глава. Ти му оформи тялото, ама пак ми служил някаква черта. Предите ме посакат. Тихо са. Да не забравим, че той има огромни уши. Чакай. Ти ще ги направиш ушите. Аз няма да имам време. Това стана супер ушенце. Чай да ще се опитва преди как да го оформя хубаво да стане. Така ли беше? Да. Вътре с нещо... Розово, може би? Ето така. Стой тук да му направя краката да са като хора. Така.
Чакай от дома, мале! Виж ушите, моля ти се! Ето така, хубота. Айде, развъняха му се на тос. Е, не ми дава да използвам кока ли, сериозно ли? Това ще жде много яко, ако можех. Седи, че... Чакай, това не е чак толкова с... Колко време имаме, че 3 минути ще ми стигнат. Тъмън май. Очи. Стой, сега да вдига малко тялото на слона. Очите ще му ги направя такива. Оп. Завършваме. Ела да го видиш отпред. А, ще млъкнеш, защото аз правя, може. Е, хубаво, прави. Тя ти помогна. Не, ще го засипеш. Няма, бе. Така малко стана като Камила, ама нищо. А да махня та гърбица, бе, брат. Добре. Все отдолу ще му сложа още един ред. Чай са, ще добавим и така по... Не, всъщност не. По-скоро по тялото му ще добавим петна. Опала, опала, опала. Полушенцето... Тъй... Попашка. Монстър, виж как му направих отгоре тялото. Правя му опашката. Добре. Ушите обаче ми се струва, че трябва да са малко по-големи, май. И напреги по-големи и ми сложи розовко. Сложил съм розово, чакай. Е, гати бивните, бе, брат. Какво е това? Сега знаеш, че няма да мога да прекопирам, май. Ти го направи по-високо, ще го направя още им. А, перфектно, перфектно, перфектно. Виж колко добре. Ето. Така, само са розовко да го оправим. Чай са. Запълни със сило. Стой. Еднакви ли са? Не, нещо липсва. Разгледай ти, че отдолу си изпусвал да му направиш остатък като хората на слона. В различна форма са, стой. Това е. Да, виж, ето това не трябва да го има. Готово. Не, отиди го прави веднага. А, така е, бе, чакай, що? Що е така? Е, така сме го направили. Да му сложа личо. Е така. Стой, оп. Перфектно. Оп. Супер стана. Ми да, служи му. Чакай, не така бе, как такова ще му сложиш? Е, само да видя как ще изглежда. Добре, ще служи му някакъв друг цвят остава. Ей така, например. И са виж. Перфект. Стой, е така е още по-перфектно. Чуден си. Ей! Виж колко хубаво му оформихте, цетвах, май. Да. А, това бивните мога да ги заменим с кварц. Аз забравих, че кварц може. Или сняг, чакай, сняг, той е по-бял. Той е по-бял. А, добре, бивните може. Ама, Василе, на слоновете са малки бивни. Е, това е малко. Слоновете бивни е даже изчезват. Не, те са много къси, те са буквално ето до тук някъде. Чупка долу служи, ето така. Така не изглежда яко. Ето така с... Добре, прави го по-голем. Ето прави ги по-големи. Бързо. Като мамут по-скоро. Какво направи, бе? Чакай. Ма прави им чупки. И защо едната е по-голяма от другата? Добре, а така. Всеки някога, ти, когато ти... Какво правиш, бе, човек? Еднакви бяха. Какво прави, бе, брат? Ми еднакви бяха. Аз нямам око. Аз ги направих еднакви и ти го счупи. Не, счупи го, защото не бяха еднакви, бе, брат. Гледай малко. Добре, ми да видим. Чай, това ще му го махна от калпака. Да, забравихме ногти да му сложим. Смисъл да му сложим. Е, живи и здрави. Нищо, това никой няма да гледа. О, това е котка. Мяу. Кокошка. Е, то ние много лесно можехме пак да направим Chicken Little и да спечелим. Я, прасе. Това е яко прасе. Ууу, какво е това? Панда и змия. Панда и... Не са хубави. А е, прасе. Защо всички правят прасета? Защото са лесни. Един тип ни е. Ама те дори ги копират. Тяж пингвин. То пингвин прилича на Титаник.
Още пингвини. Значи хората знаят прасета, котки и пингвини. И кокошки. Това е... маймуна. Която маймуна... Не, това е човек, бе. Ферма за животни. И нашето слонче. Нещо по-различно. Айде, моля ви се. Може да го направим. Имаме, окей, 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 епик. Мачкай! 99 точки нашето слонче направо ги боцна с бивните. Еми нормално, то бяхме с единствената по-оригинална тема. Браво, браво. Пък беше най-добре екзекутирана темата, така че. Добре. Не знам как първото беше второ място, обаче на втория рунд направо ги разбихме. Надявам се епизода да ви е харесал, ако е така не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!